край, от богове избран, в слънце и звезди облян съм, родена и пораснала. Зайди. Търсете Татяна и нейният фолклорен албум "Горда съм българка", събрал в себе си богата палитра от Родопите, Македония, Тракия. Ще остана на дедите в бащината им земя, за да бъдат светли дните на България. Татяна, "Горда съм българка", представя Пайнер Студио. Тайната сила на българската народна музика е в нашите корени, дух и традиции. Търсете Корени, новият албум на сестри Диневи. Живи сме, здрави сме, тук съм родена, тук са моите корени. Заредете душата с ритъм и красота. Представя Пайнер Студио. Гледам те, Георги, месечинко, ясна, ясна, кажи ми, Иване. Бъдете благословени с вечните корени и новият компакт диск на сестри Диневи. Ивелина Христова, доказан феномен, очаква вашите въпроси. Изпрати SMS на 18 1801 с текст ИВ01, твоите имена, години и въпрос. Пример: ИВ01, Вяра Ангелова, 25, ще имам ли скоро? Попитай Ивелина Христова за въпроси, които те вълнуват с SMS на 18 1801 и ще получиш правилната насока чрез нейния отговор. Тя е готова да помага. Време е за родопски мухабет и кръшни български хора. Светла Дукатева и нейният дебютен фолклорен албум "Българско хоро". Търсете на компакт диск и USB флаш памет. "Българско хоро" – албум за всеки празник. "Българско хоро" на Светла Дукатева. Медиен партньор телевизия Планета Фолк HD. Представя Пайнер Студио. Последвайте звездите на телевизия Планета в Инстаграм. Последвайте звездите на телевизия Планета в Инстаграм. Официален профил Планета Official TV. Официален профил Планета Official TV. Хрупкава, кремообразна, неустоима. Новият фолклорен букет от Здравко Мандаджиев, изпъстрен с много пролетно настроение. Ей, любов, любов единствена, там дека има високи чердаци. 12 завладяващи песни от сърце и душа. Моя, стига ми ходи даска, лелено моме. Ех, любов, търсете на компакт диск. Лелено мори. Представя Пайнер Студио. Здравко Мандаджиев. Питбул. Energy Drink. Разкъсай оковите. Бъди различен.